Преди обед дъжд ще превалява над западните и южните райони, а след обед и в останалата част на страната. В повечето места валежите ще са незначителни, условия за по-големи количества има на места в западна, в южна и най-вече в югоизточна България. При вечер от запад на изток преваляванията ще спират и облаците ще се разкъсват. Във вторник облачността ще се разкъса и ще намалее временно до слънчево време. След обед от запад ще започне ново заоблачаване. В нощта срещу сряда и в сряда ще превали дъжд, по-съществено в северна България. Планините, валежите ще бъдат от сняг. Вятърът от северозапад ще се усили и ще застудее. И при вечер по високите западни полета дъждът ще преминава в сняг. Четвъртък и в петък ще бъде ветровито с разкъсана и променлива облачност. Главно в планинските райони ще има слаби превалявания.